Здравейте, приятели! Днес ще обсъдим една широко разпространена тема и тя е: какво се случва, ако откажете да подпишете акта от КАТ? В интернет пространството или между хората съществува мита, че ако откажете да подпишете акта, т.е. няма да има никакви благоприятни последици за вас и сякаш няма да влезе този акт в сила. Да, но реалността е друга. Самия отказ от подписа ви не означава абсолютно нищо. Той просто се отбелязва в самия документ, че вие отказвате да го подпишете. Следователно, това не води до никакви благоприятни последици за вас. Нито ще навреди, но нито и ще помогне. Чак след това може да обжалвате акта или наказателното постановление. Не забравяйте да се свържете с адвокат, когато имате проблеми с КАТ, полиция и други институции, защото понякога сроковете за обжалване са много стриктни и ако ги изтървете, няма връщане назад.